Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите на нашата електронна поща. Петър Николов моли за повече подробности относно загряването на пода, за който съм споменал по време на тренировката в Русия, втората тренировка. Какво точно представлява това действие, този процес? Значи в последния брой на списанието ние сме направили преглед на интересните технически решения на развитието на автомобилите и сме отделили специално място на тази тема, която е част от, развитието на автомобилите в формулата през тази година. Естествено, когато става дума за Ферари, както и за Мерцедес, всеки компонент е се разглежда от всички под лупа. Става дума за една промяна в тръбопроводите, които доставят охладено масло до скоростната кутия, а пък самите охлаждащи елементи са по-напред в конструкцията на автомобила и има една зона в пода, където в крайна сметка става тази трансформация на маслото за охлаждане на скоростната кутия. Твърди се, че заради високата му температура настъпват промени в позицията на пода в определени части от конструкцията, което пък има влияние върху аеродинамиката, и така както елементите в предната част на пода вибрират и също се смята, че създават някакви турбулентни потоци, които по един и по друг начин затварят, примерно, потока под автомобила, оказват влияние върху аеродинамиката. Така че тези елементи ще бъдат, може би, обект на внимание в следващите месеци, в следващите състезания, и ако картината показва добре подобни промени или изменения в позицията, в поведението на пода, в хода на самото движение, предполагам, че ще можем да ги наблюдаваме, да ги коментираме също така. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.